вечер. За тези, които не знаят, вероятно повечето, аз съм Вили Стоянов. Надявам се, че ще ми позволите да ви свиря една мелодика. Това е мелодия на моя дядо Йосиф Станков, Деди Йожи. Позволявам се от тази висока трибуна да целуна моята сестричка, тя някъде в публиката с това изпълнение. Йошка, това беше за теб. Записана е в 60-те и няколко дни след като записа вече тръгва по радиото, моята майка, Бога я прости, отива на море с нейната кръстница Леля Пепа и се разхождат по вечерта по плажа в Слънчев бряг. И Леля Пепа казва: чуй, сиче, чуй, всички по плажа свирят и пеят новата песен на татко ти. Наричат я химн на любовта, лунни лъчи. Изпята от една прекрасна, много финна, много нежна, един дама, един много истински човек, един много близък мой приятел, но ще оставя честа да я представи на нашата прелестна домакиня, дами и господа, Мирослава Кацарова. Вашата признание. Добър вечер и от мен. Много се радвам да се срещнем и във втората фестивална вечер на Пловдив Джаз Фест. И да ви кажа, че изключително много се вълнувам. Това е, може би, най-емоционалното издание за мен за тези 10 години. Да ви кажа, че тази година съм свидетел на истинска приемственост в концертите, по време на гиговете в клубовете, защото приемственост между поколенията имам предвид. Защото снощи, след като приключиха концертите тук на голяма сцена, ние се отправихме към Бибоп кафе, където ви предлагам да направите и вие тази вечер, да отидем всички заедно там, за да послушаме младите музиканти. Но снощи на сцената на Бибоп кафе наистина свириха прекрасни артисти. И някакси загадъчно се вмъкнаха две много важни фигури. Те са едни от главните герои тази вечер, Майкъл Лейк и Бил Лоренс. Аз лично не ги разпознах, но са слушали с много голям интерес концерта на квартета на Мишо Дончев,
Казаха, че това е страхотна музика. И тази вечер ще има изненада тук на сцената, защото един от солистите от квартета си спечели правото и тяхната покана да свири заедно с тях тази вечер тук. Ще разберете кой е той. Влади Мичев, браво! Ето това е смисъла на фестивала. Да показва какво правят младите хора, какво правят големите звезди, онези, които мечтаем да се срещаме с публиката, да общуваме. И срещата ни с най-големите, тези, които са оставили дълбоки следи в историята на това изкуство. Тук става дума вече за вокалното изкуство, защото ще поканя на сцената тази годишната носителка на голямата награда на Пловдив Джаз Фест за цялостен принос към джаза и музиката. Това е Мими Николова. Посрещнете я! За мен е огромна чест да бъда наградена на вашия фестивал Пловдив Джаз Фест, която е европейска столица на джаза. За мен благодаря много на Мирослава Кацарова, великолепна певица и организатор. Благодаря на Джаз ФМ Радио, Светослав Николов, програмния директор, Таня Иванова, които ми правиха много интервюта и ми излъчиха много песни по радиото. Благодаря на всички музиканти, които съм пяла, оркестри, Мюнш Оливиев, Джаз Фокус 65, Вачия Знамени, съграждани. И не на последно място, нейно величество публиката, без която не бих могла да бъда това, което съм сега. Благодаря ви много!